Когато сте започнали ремонт и сте изправени пред стена с пукнатини и неравности, често си мислите за вълшебна пръчица, с която с едно махване може да направите вашата стена неповторима. Днес ще ви покажем как можете само с една операция да имате мечтаната стена без запълване на пукнатини и изравняване на неравности, без шпакловки, без шкурки. Може би само ограничението на креативността би определило границите на интериорните решения, които бихте могли да постигнете. А сега е време за нашата демонстрация. Подготовката на стената, ако тя е порозна, се изразява в нанасянето на грунт, който да осигури обезпрашаване на стената и по-добро сцепление с следващото покритие – копринената декоративна мазилка. При светъл цвят на мазилката, грундът трябва да бъде с бял цвят, но ако мазилката е по-тъмна, цветът на грунда няма значение. За грундиране може да се използва и обикновена фасадна боя. Ако по стената има мухъл или други замърсявания, те трябва да се отстранят и почистят предварително. В подходящ съд се налива вода с тайна температура. Ако сте избрали мазилка с допълнителен ефект от брокатен блясък, то трябва да го разбъркате във водата преди основния материал. Материалът се изсипва в съда, като се спазва точно указаното съотношение вода-сух материал. Всяка опаковка тежи 1 кг и за подготовката на мазилката е необходима единствено чиста вода. Цялото съдържание на пакета се изсипва във водата и се разбърква с ръце. Да, използвайте ръцете си, като прецеждате през пръстите масата, за да не се образуват бучки. Винаги сме наблягали на безопасността при работа с различните смеси. Но когато материалът е екологичен, без химични добавки, може да разбърквате и с ръка. Сместа трябва да престои 12 часа преди да бъде нанесена върху стената. Това е времето, от което се нуждаят копринените влакна, минералните добавки и лепилото на целулозна основа, за да се смесят и да образуват маса, която лесно се нанася върху стената. Готовата смес се нанася с пластмасова маламашка, равномерно и на малки порции. Ако сте решили да покриете цялата стена, нанасяйте от ъгъл до ъгъл. Може да запълните неравности по стената, без те да личат след това. Така че няма нужда от допълнителни средства и работа за изглаждане на стената преди нанасянето на материала. Така че ако стената ви е напукана от слягането на сградата, например, можете да отстраните този неприятен дефект и без да шпакловате поне 2 пъти. Отвореното време за работа е 4-5 часа, така че спокойно могат да се реализират всякакви художествени идеи на стената.
Работата може да продължи и на следващия ден. Достатъчно е да се намокри края на вече нанесената мазилка и да се започне с нанасенето по същия вече описан начин с маламашката. Така няма да има граница между новия и вече нанесения материал. При нанасене на различни цветове, след първия трябва да се изчака неговото изсъхване и след това да се нанесе следващия. Възможността за съчетаване на различните мазилки като цветове и нюанси дава възможност за развихляне на въображението й, а защо не и на въображението на децата. Всяко дете би могло да се справи с нанасенето на мазилката и може да е гордо от получените резултати. С помощта на материала върху стената могат да се нанасят картинки и шарки с различна сложност. Всеки си задава въпроса: а какво ще се случи, ако при внасянето на новите мебели нараним стената, върху която е нанесена декоративната мазилка? Достатъчно е само повреденият участък да се намокри обилно с чиста вода. Материалът отново става мек и пастообразен. Размазва се с пластмасова шпатула. Ако участъкът е по-голям, можете да забъркате от същия материал и да нанесете по наранения участък, като заглаждате с пластмасова маламашка. Ако пък случайно върху стената излеете кафе или вино, можете да отстраните петното, като намокрите и премахнете частта от мазилката, а на нейно място положите от същата смес. Петното и поправката няма да личат. Коридорите и местата с по-интензивен трафик в обществени сгради, като хотели и ресторанти, ще изглеждат винаги перфектно, без да е необходимо да се прави цялостен ремонт на стените всяка година. Стените в детските градини могат да бъдат с весели рисунки за още по-голям комфорт на децата. Ако през зимата пипнете стената с копринена мазилка, то ще усетите колко мека е на допир тя и колко е топла. Стената може да диша, а това предпазва от образуване на конденс и мухъл по стената. През лятото пък може да усетите обратния ефект. Можете да си спестите и усилията по измазването на новата стена в жилището. Грундирате и нанасяте материал направо върху керамичните тухли или газобетоновите блокчета. Мазилката запълва всички неравности и стената остава равна. Ако един ден, след 10-15 години ви омръзне да гледате стената с този копринен ефект, намокрете обилно мазилката с вода и след това я премахнете с шпакла. След това може да опитате друг цвят или вид.